хора, върнахме се, защото пуснах видеото на пауза. Така, ние двамата ще бъдем само. И тя умират, за да пуснат влакове и пак умират, за да пуснат влакове. Ники! Не дей, има човек. О, най-сетне се тръгнаха тия глупаци. Amarini boy. Amarino не boy. My thoughts. Хора, така. Трябва да пуснем и влак. Ще спамя мишката. Ако виждате мишката, това трябва да го я спамя, докато не даде влак. Хора, предполагам, че това беше видеото. Ай, чао.